Имат ли песните спиране? А ние сега сме заедно с Радослава Недялкова, която е председател на Асоциацията на българските фолклорни състави в чужбина и ръководител на фолклорна група Нашенци в Милано. Здравейте, госпожо Недялкова. Здравейте, приятно ми да съм отново във вашия ефир. И за мен е драго да поздравим нашенците, които повечето са самодейци, нали така? И при вас са повечето с различни професии. Да, днес на този хубав празник искам да поздравя не само група Нашенци в Сан Бонифачи в Милано, но всички самодейци в цяла Европа и в целия свят, които творят и дават сърце и душа изкуството да го има и да продължава да ни радва всички. Какво ново в асоциацията? Това, което е буквално от последните няколко дни, работим усилено по реализирането на един фестивал, за който говорим от доста време. Всъщност и на последната ни трета среща през ноември подписахме едно споразумение с Агенцията на българите в чужбина и ЦИОФ, Международната организация на фестивалите. И то е на път наистина да се случи това лято между 23 и 26 юли в Велико Търново ще поставим началото на нещо много специално за нас, а именно този фестивал на българските фолклорни състави от чужбина, които ще танцуват на българска земя. Днес реално изчакахме да мине участието при вас, за да може, както винаги, първо във вашия ефир да съобщим новината, но по-късно през деня ще тръгнат и останалите информативни сайтове и реклами за фестивала, за да може това нещо да стигне до повече хора и повече групи да се върнат и да танцуват народна земя през юли месец. Да, това ще бъде чудесно и вие ще бъдете част от Международния фолклорен фестивал Велико Търново, доколкото разбирам. Точно така, да. Ще го направим на една сцена, но фестивала той си е отделно, той си е само за българските фолклорни състави в чужбина, но като дати сме на една и съща дата и локация. Ще ви очакваме с интерес. А как се подготвяте за 10-я юбилеен събор на Мегдано на другата България? Разбира се, че сърцата на всички ни топтят само в една честота и то е какво ще се случи на събора в Лион. През юни месец всички ще дадем плода на своя едногодишен труд, всички групи. Подготвяме се, правим изненада, която ние като нашенци искаме да разкажем, тъй като ние сме част от ръководителите, които всъщност сме били организатори на събора. Да, били сте и домакини, а там ще има специална вечер на домакинските, на съставите домакини. Ние ще вземем участие, подготвяме нещо много специално, да разкажем кратичка история на събора, така както ние виждаме, но това няма да ви го издавам сега в момента, за да остане на тези, които ще присъстват на живо. Подготвяме се, тръпката е голяма, както всяка година. Отмятаме една по една задачите, за да може да стигнем на време, да сме на място, да сме добре облечени, както винаги. Така че с много трепет очакваме събора. Казвате кратичка история на събора, но дали би могла да бъде кратичка? Това са 9 издания, всяко със своя собствена тема. Знаем, миналата година темата беше Шарена черга в Палма де Майорка. При вас е била друга тема. Как се прави тази история в мъничка? Все пак организаторите тази година си ни лимитирали само в 7 до 10 минути, така че ще трябва да се постараем. Но разбира се, това е нашия поглед, така както ние сме усетили нашето домакинство, това, което ние смятаме, че сме дали като принос на събора, това ще разкажем. Всъщност това ще бъде нашия танц, това ще изтанцуваме на сцена или поне ще се опитаме. А бихте ли припомнили каква беше темата на вашето домакинство? Нашенските обичаи. Четвъртия събор беше нашенските обичаи. Тогава имаше разказани различни традиции. Беше много пъстро и цветно. Много от нашите слушатели сигурно си спомнят тази невъобразима картина на българските традиционни костюми и обичаи пред катедралата в Милано. И това не може да се заличи като спомен.
Да, не може. Ние направихме едно шествие от катедралата в Милано Дуомо, чак до замъка на Сфорците. Това са около 2 км и половина и това беше едно невероятно изживяване, дори и за самите ни гости от толкова много страни, а и за самите италианци, които ни срещаха и бяха изумени просто от тази енергия, която на всички площади в Европа всъщност ние пръскаме всяка година. Да, всяка година е така. Така ще бъде и в Лион, Франция тази година. Благодаря ви, успех на подготовката и очакваме фестивала на българските фолклорни състави от чужбина тук в България, в Велико Търново през лятото.